искам да изкажа благодарност за доверието за номинацията на Жан Бандерлайн, а и на българското правителство за това доверие. Осъзнавам опитността. Тя е голяма. Сенсора, който България получи. И аз е на бъдещето изключително важен в центъра на, както беше на тази, но и на следващата комисия. Политическите насоки, които даде в началото на мандата си госпожа фон дер Лайен, специално разпределение на иновациите, на изследванията и на които да трябва да засилим, за да направим нашата икономика конкурентоспособна, доста е пряко свързано с получаването на европейската икономика. Благодаря.